Здравейте, искам да споделя нещо с вас. Напуснал съм България от много години. На 3 март 2001 година. Още бяхме визово време. И през всичките тия години съм се разочаровал много. Все още се разочаровам и затова не знам как да се прибера в България. Ще разкажа една от нещата, което ме накара да напусна България. 2001 година, по времето на Иван Костов, оборота им падна с 90%. От 250 лева оборот не можех да направя 20 лева. В колата ми сложиха захар в резервара. Като тръгна да ми се спече двигателя. Бабата, сестрата на моя дядо, продаде нивите на брат си, докато ме нямаше в България, с фалшификация, подпис от кмета. Кажете ми, по какъв начин, как да се чувствам, като се върна? Какво трябва да направя, за да се върна в България? Какво вие ще направите, за да се върнат българите от чужбина в България? Да комшия да ти слага захар в резервара, за да се спече двигателя. Продава в момента гледам във Владиславо, във Варна, продава общинско място, което е на общината, казва, той е моето, вика, и аз го продавам или го давам под наем. За какво стана въпрос? Не мога да разбера. Как живеете ви? Оцелявате. И аз оцелявам, ма не в България.